Така, Да, значи, функцията кризис менеджер или последна надежда на рода така. са тези хора, които при това пресмятане нямат петица. Мгм. Но с голямото уточнение, че това са само момичета. Как смятаме позицията кризис менеджер? За повече яснота ще опишем процеса отново и като текст под текущото видео. Записвате датата си на раждане. По стандарт. Ден на раждане, месец на раждане и година на раждане. Например, 13.06.1972. Събираме всички цифри. В случая 1 плюс 3 плюс 0 плюс 6 плюс 1 плюс 9 плюс 7 плюс 2, което е 29. Като четвърта позиция след ден, месец и година на раждане записваме полученото число. Тоест в нашия пример става 13.06.19.72.29. Следващата крачка е да редуцираме тази сума и резултата да прибавим към нашия нанис от цифри. В случая, който разглеждаме, редуцираме 29 и получаваме 11, което поставяме до 29. Третата стъпка е най-важна. От получената обща сума преди редуцирането й, вадим първото число от датата ни на раждане, умножена по 2, с уточнението, че нулата се пропуска и се минава на следващата цифра. В продължение на нашия пример, от числото 29 вадим 1 умножено по 2 и получаваме 27. След 11 в нашия образуващ се калкулационен ред записваме числото 27. Последната стъпка е да редуцираме и него. 2 плюс 7 е 9, записвайки 9 след 27, завършваме нашите пресмятания. Прибавяме важна информация за всички родени през 2000 година и след това. Калкулацията при тях се изменя на третото ниво. Там не се вади 2 по първата цифра от датата на раждане, а единствено и само се прибавя 19. Следва отново редукция. Пример. Човекът е роден на 21.08.2013. Стъпка 1 е да съберем всички цифри, т.е. 2 плюс 1 плюс 0 плюс 8 плюс 2 плюс 0 плюс 1 плюс 3, което е равно на 17. Втора стъпка. Изчисляваме, че 1 плюс 7 е 8. Трета стъпка. Към 17 прибавяме 19 и записваме 36. Четвърта стъпка. 3 плюс 6 е равно на 9. В случай, че някъде боравим с просто число, си го преписваме вместо да редуцираме. Ако калкулационният ни запис не съдържа петица и лицето е жена, то тя изпълнява функцията кризис менеджер в своя род. И в един род може да има повече от един кризис менеджер. Добре. Какъв е смисъла, поне според мен, той ако един не се справи или се справи само с част от задачите, да има следващ, който да довърши. поема щафетата. Точно Да. така. Имайки обаче много жени кризис менеджери в даден род, това аз поне си го разчитам като индикация, че този род наистина се бори за оцеляване и че в него има доста сила и потенциал. Но пък, щом има и толкова много кризис менеджери, това вероятно е индикация, че е тръгнал в недобра посока, да, че не се постъпва, да кажем, правилно, че има натрупана карма, че енергийно този род се изчерпва. Примерно при мен, а всъщност и ти, и Алекс зад камерата, всички ние тук сме кризис менеджери, което със сигурност не е случайно. И факта, че се занимаваме с такива неща и такива неща. Да, Кодова дума. и такива неща представляват интерес за нас. Но примерно при мен, на линия с братовчедите ми, ние сме 3 момичета и едно момче, и трите момичета сме кризис менеджери. Същевременно само аз имам момичета като деца. Така, наследници. Наследници. И двете ми деца са кризис менеджери, като те са родени в моя месец, което означава, когато имаме родени в месеца на родителя, това означава, че тия деца идват като подкрепа той да си свърши задачите. Ясно. Добре, а това значи ли, че кризис менеджер всъщност е един носител на много голяма енергия?
Абсолютно. Енергия. Не само на енергия, този Да. човек е носител на много сила и на много потенциал. Потенциал. Всъщност, рода го е издърпал като душа, защото той има възможността да се изправи, Прави, да се изправи и да се справи с М. тези задачи, поне да даде индикация на всички останали, че такова нещо има. Сега Да. как другите ще реагират, вече е съвсем различно. Отделна тема. Да, съвсем различно, но тези хора наистина носят, освен потенциала, Различното. различното. Дебело да подчертаем, Да, те са различно, различни. защото те наистина трябва да постъпят различно, да са различни от системата. И затова Да. много често са черни овци, неразбирани и така нататък. Дори има го и това, че много често те правят непонятни за другите неща. И другите много често ги обвиняват. За Да. това, в смисъл, могат да ги квалифицират като безобразници, като Разхайтени. да, или пък Всякакви определения. да, всякакви определения могат да Несериозни получат. дори, защото просто са много различни. Точно така. Но всъщност ролята на тези хора е именно да бъдат катализатори на промяната. Те, ако са като всички останали, те никога няма да донесат промяна, никога няма да донесат нова енергия. Абсолютно никога. Всъщност мисията на тези хора е изключително благородна и тази мисия е да спасат рода. А спасявайки рода, мисията се разширява до спасяване на общото. Защо? Защото род плюс род е народ. Да. Ние сме скачени съдове. Точно така. И всъщност егоизма и поглеждането само на себе си всъщност е да се изключваш от цялото. Да. Или да съдиш, да етикираш, да квалифицираш цялото, на което всъщност принадлежиш. Си е точно сепуко. Точно сепуко. Присъда, която сам си подписваш. Защо? Защото ако цялото не е добре, как ти ще си добре? Все в един момент ти няма да си добре, защото цялото няма как да не ти влияе. Естествено. Няма как да не ти влияе. Да. Така. Тоест кризис менеджер и егоист не могат да се впишат. Той е човек, който мисли повече в перспектива за общото. По принцип да, но тук е идеята пък и че кризис менеджер е този, който трябва да осъзнае функцията си. Ние за това го правим това видео, за да дадем някакъв кост на хората, защото това нещо, когато го знаеш това нещо, ти можеш да влезеш в различна комуникация, в различно разбиране на нещата, които се случват такива каквито са. Защото както можеш да си сметнеш дали ти си кризис менеджер, така можеш да сметнеш и други хора от рода дали са кризис менеджери и тогава в даден момент да започнеш да гледаш и да разбираш нещата по друг ъгъл, което си е добро за цялото. Да. Тоест, много често те, които са сочени с пръст, всъщност играят за твоето добро. Точно така, да. А ти не го знаеш. Не си ти въобще не го знаеш. Друга перспектива дава и кризис тук, менеджер. че ако нещо в тяхните действия не ти харесва, нали, не си съгласен, всъщност, ако се осмелиш, така. Ако се осмелиш да видиш, че този човек те провокира към нещо. Може да се развиеш, нали? Примерно. Да. Примерно. Защото в крайна сметка кризис менеджера може да направи и така, той саботира останалите, поставя ги в ситуации, вади програмите в рода. Вадейки ги програмите в рода, той едва ли не бута всички към различно случване. Нали? Да. И в крайна сметка обаче всеки си отговаря за себе си и другите, ако не се активират към разбиране, към мъдрост, към повече знание, познание, към различен тип комуникация, към развитие, с кризис менеджер може да създаде отделен род. Тоест да си остави, щом не искаш да се справяш, окей. Нали? Да, точно. Окей. Тоест наблюдавайте, ако около вас има хора, които ви провокират, че всъщност те са там за вашето добро. Да, сметнете си, могат да са кризис менеджери и тогава може всъщност да погледнат на нещата, нали, да погледнеш на нещата от друг ъгъл и минимум да се замислиш, чакай сега, защо това се случва, защо се случва в моето семейство, защо се случва в моя род, защо го има конфликта, защо идва тази ситуация и така нататък, нали, всеки според това, което си преживява. Това, което е най-интересното, е, че това са... тези хора се отличават. Те се отличават и като външен вид, тези хора се отличават и като интереси.
буквално като интереси. Да. И в един момент наистина те са много готови да се обърнат към по-мистично, към търсене на по-дълбоки отговори, към по-различна философия, към Да. практики и така нататък и така нататък. Но за да се обърнат, то им е закодирано. В смисъл, Да. те трябва да го носят като семенце и душата не случайно се издърпва този човек, нали, да дойде да помага на рода и да внесе друга енергия в рода, защото този човек носи потенциала за това нещо. То, ако не го носиш, ти Няма. няма да можеш да изпълняваш подобна мисия. Да. Да. И нали, тук е идеята, че такива хора са, те са жени и са в повечето случаи абсолютни владетелки на женската енергия. Тоест, те са емоционални, те са раними, Добре. те са наистина И го раними. показват. По някакъв начин го показват, ако им се позволи да бъде показано, разбира се. Нали? Добре. Но същевременно пък носят много сила Мгм. и могат да проявяват доста качества и мъжка енергия. Мгм. Мгм. Добре. И мъжка енергия. Защо? То е логично. Защото Защо като да? вадат програма, тая програма минава през тях и те трябва да имат силата да се справят с нея. Все едно представете си как един човек от едната страна дърпа въже, от другата страна се целият друг род, който му противостои. Не се Примерно, казвам, да, че защото винаги е действа така по картинката, модел. но да, Да, общо взето защото в това е повечето модел. случаи се действа по модел. Да. Разбира се, това е едно голямо разширяване на съзнанието. Да, Но пък тук си зависи наистина на индивидуално ниво, колко си готов да разшириш съзнанието си, колко си готов да излезеш от модела, колко си готов да погледнеш на нещата по друг ъгъл и до друга, да помислиш по различен начин, да укротиш инстинкта и тъна и тъна. Те са хиляди и хиляди фактори, нали, които... И това са и доста, бих казала, личности с артистични наклонности. Ами да, Не ти са класическият тип човек, нали. Сега няма класически тип човек, но да кажем, че това са едни малко по-артистични личности. При всички креативни положения личности. креативни, при всички положения по-гъвкави и адаптивни. И със здрав гръб. Защото за да можеш да понесеш, нали, тия товари, ти трябва наистина да... Сила. Ти трябва и сила, и Устойчивост. Устойчивост, точно така. Психична устойчивост. Да, аз тук от личен пример си казвам, че наистина, ако не беше този метод интуитивна нумерология, работата ми с Поли, нямаше да изграда тази устойчивост към нали, средата, защото аз съм, както Поли каза, кризис менеджер и си трябва устойчивост. За промяната си трябва устойчивост. Така. И винаги такъв човек, нали, задачата му към рода, тя си е свързана и с неговата лична карма, с неговите лични задачи. Да. В миналия 9 годишен цикъл, всъщност, може би тук е най-същественото на това видео, което решихме да направим, е, че миналия 9 годишен цикъл започна с числото 17. Винаги, когато имаме седмица, винаги имаме наследство, отработване на наследство. Точно, да. И започвайки цикъл, винаги първата година се поставят основните програми на цикъла. Започвайки с цикъл, нали, ние имахме индикация, че по някакъв начин ще излезат много наследствени програми. Включително, ако щете, в 7 е изолацията. Нали? Нещата с COVID. В 7 е изолацията. Така че, тоест, идеята на миналия годишен цикъл, според мен, беше да извади на показ с различните му предизвикателства, както в личен, така и в социален план. Миналият цикъл даде шанс на много програми да цъфнат, както мога аз така да кажа. И кризис менеджерите имаха доста работа и вероятно този период въобще не е бил лек за тях. Не е бил. Да, всеки един, който гледа това видео, може да си сметне дали е кризис менеджер и всъщност да си обясни, ако са му се случвали определени неща, да си обясни или поне да потърси отговори защо са му се случвали. Защо? Защото в момента ние трябва да направим преображението. Ние трябва да направим преображението. Тоест осъзнаването, че тук е било вид колективна мисия, не означава, че тегобите, нещастията или нещата, които тежко са минали през нас, би трябвало да ни определят. Да. Така.
Може да си върнете и назад в спомените да видите какво ви се е случило, нали? Ако сте кризис менеджери, какви неща са ви се случили, как са ви повлияли, Краят как сте на, реагирали. краят на този 9 годишен Мгм. цикъл е с числото 25, Миналата което година. вече иска, нали, изчистване, свързване с милосърдие, с състрадание и път към сърцето. Път към Много сърцето. важно. Защо? Защото даже и да са минали кармични програми тежки в нас, човекът е склонен. Склонен е да се обремени с болката, с тъгата, склонен е да се идентифицира дори с страданието, склонен е да загуби вяра, О, да. склонен е да погледне живота с перспектива, нали, Всичко защо е съм да черно. съборя, нали, всичко е черно и така нататък, защото понякога, нали, при някой се случи едно, при други се случи, много хора минаха през болести, много Да. хора минаха през раздели, много хора минаха през предателства, Загуби. през На загуби. работа най-малкото. Да, и на хора. И на хора, разбира се. Да. Имаше активиране на програми, но защо се активират тия програми? Да си зададем въпрос. Да, за да видим реакции, Точно. да променим реакции. Тези програми всъщност поставят не само човека ми и другите около него за преглед на ценности, на морал, на Това, което разбиране, говорихме на в предното норми, видео. на ниво на осъзнатост и така Много нататък. важно. Включително, нали, това са ситуации, които каляват вяра, каляват твърдост, Разбира се. каляват адаптивност. Те са израстващи ситуации. Да, Малко всъщност или всичко, което много. идва към нас, идва, нали, пак повтаряме го, но идва за наше добро, за наше развитие. Не за да седим и да се вайкаме, що на нас. Да, Просто трябва да всяко видим, нещо че има това е смисъл. реална възможност Да, за подобрение. за подобрение, защото всъщност, изпълнявайки задачите на рода, тук самия човек, лично самия човек, минава огромен път на израстване. Да. Огромен път на израстване. Това е, нали, работа за рода и същевременно изключителна работа за себе си. За себе си. И какво става сега? Свършва този 9 годишен цикъл и влизаме в нов с числото 26, което всъщност носи истини. Тоест, този път за конкретния човек е път към истината за себе си. Да. Защото, нали, ако не те бутнат дадени обстоятелства, ти си мислиш, че си някакъв. Можеш да си изкараш цял живот в една позиция, нали, и да не мръднеш оттам, Едно и така блато, нататък. дето казваме. Да, и да не мръднеш оттам, и дори да се мислиш за много знаеш и разбираш, а всъщност концепцията да ти е толкова ограничена, нали, но то е защото нали, то си има смисъл за конкретния човек така да бъде. Да. Идеята обаче тук е, че кризис менеджерите за този период са направили или би трябвало да са направили, защото не всеки се свързва с задачата си. Не всеки се свързва с задачата си. Нали, може да влезеш в ролята на жертва много лесно. Не, че не се минава оттам. Минава се. Сигурна съм, нали, тук и трите можем да го кажем. Минава се през ролята на жертва, минава се през лайкането, минава се през отлагането, изолацията, минава се през страха, нали, минава се. Ама ти, ако не минеш от там, всъщност няма да направиш собствената си еволюция. Няма да има промяна. Да. И сега 26 вече, освен че ще вади истини за другите, нали, които не са се включили в процеса или са се включили неадекватно в процеса, то дава възможност тия кризис менеджери в момента, целият този опит и знание да го превърнат в мъдрост. И всъщност това е идеята на знанието като цяло. Знанието като цяло не е да философстваме. Знанието като цяло има смисъл да се прилага в реалния живот. Тоест, те неща, през които сме минали, са ни накарали да натрупаме някакво знание. Дали за себе си, дали за света, дали за принципите си, дали за разбиранията си. За каквото и да било. Нали? Да. Което знание сега открили по този път повече себе си, признали си повече неща, справили се с повече неща, това знание можем да го направим положително, работещо за самите нас. Примерно, цял живот си мислил, че харесваш един тип мъже. Точно сега кризис менеджера може да разбере, че е бил бутан от програми, че е бил бутан от травмите си, че еди какво си как му е влияло и така нататък и така нататък. И в момента да се осъзнае какво всъщност е любовта за него. Да. По принцип, такива периоди много често изтъргват ненужното. Добре. Ненужното. Да, изчистване. Да.
или пък изтъргват формата. Защото концепцията е, че ти се сблъскваш с страх, с срам, с хиляди програми, които са твои и започваш да ги гледаш по друг ъгъл. Виждаш ги дори понякога абсолютно безсмислени. Сблъскваш се с вяра. И започваш, и тогава ти искаш, не искаш, започваш да влизаш в отношения, в комуникация. Погледът ти към света става съвсем различен. Погледът ти към света става съвсем различен. И тук, нали, сега идеята, каква е? Идеята е, че когато имаме ситуации, всички замесени по някакъв начин, има смисъл за тях. Нали, може да не си главният герой в ситуацията, ама щом ситуацията те касае и ти си вътре, имаш отношение, дори да е минимално, тук има нещо за теб. Да. Има нещо за теб. И нали, ние никога не можем да предположим какви са плановете и стратегиите на Бога. Защо дадено нещо идва до теб, независимо пряко или косвено, нали? Обаче пък няма да живеем в съзнатост, ако просто махаме с ръка или сме инстинктивно решаващи, без да се замислим, без да влезем в дълбочина, или само от перспективата на собственото си разбиране и знание. Или его. Нали? Аз знам повече от другия, няма да се занимавам. Да. Миналата година беше много тежка за кризис менеджерите, защото винаги накрая е най-трудно и е било изключително важно на този кризис менеджер да не се загуби. Наистина да не се загуби. А сега вече е назрял момента, в който той трябва да влезе в истинската си сила. Самото число, защото и 17 осмица и 26 осмица, обаче разликата е огромна, защото при 26 имаш красота. Да, в крайна сметка, ти никога ако нямаш вътрешния мир и красота, ако не си достигнал до това нещо, че то съществува в теб, то трябва да съществува в теб, за да го виждаш около себе си. Точно така. Малко или много. Да. Но тук идеята е, че и двете числа правят осмица. А осмицата е свързана с силата и с потенциала ни. И то онзи, който е акумулиран във времето. Да. Не то, който си мислим, че имаме. Този, който е акумулиран във времето. Идеята на осмицата е да се областиш по правилния начин. И сега кризис менеджерите минали през такъв един богат на преживявания период, защото той не е само на негативни. Ето, примерно, аз в този период се свързах с нумерологията. Нали? Да. И то въобще не е случайно. Нали? Аз в края на този период пък се свързах с нумерологията. Да. Ти си имаш твоите пробиви, Алекс има нейните пробиви. Нали? Тук в никакъв случай нещата не са само негативни, даже напротив, защото това казахме, това е път, който ти тръгваш повече към себе си. Много повече към истината за себе си, което 26 го иска. И всъщност сега това 26 иска ние да се овластим правилно. Вече натрупали знанието, разбирането, разширили мирогледа си, станали по-осъзнати към действителността, към хората, към случките и така нататък, да се овластим правилно. Буквално да се овластим правилно. Добре. И сега е момента. Момента да се освободим от старото, момента да осъзнаем мисията си, момента да разберем, че това нещо е добро за всички, за всичко. Ако искат другите да разбират. Нали, смисъл, ако искат, наистина. Важно е ти да си доволен от себе си. Важно е ти да излезеш от това нещо по-силен, по-смел, по-разбираш себе си, по-разбираш света, повече можеш да споделяш, повече отворен, повече не срамуваш се, нали, повече изпълнен с вяра. Защото аз лично от собствения си опит мога да кажа, че този период ми донесе много чудеса. Наистина много такива неочаквани развръзки, много подкрепа и така нататък. Смисъл, което определено е засилило от моята вяра. Вярата, че винаги има на кой да се опрем. Може да не е той, който си го наричал близък, може да не е този, който е от семейството ти, но винаги Бог ти дава ресурса и подкрепата, с която трябва да се справиш. Но това е, може би, всичко това, което обясняваме, когато си вървиш по твоя път. Господ ти дава ресурса да вървиш по този път. Ако обаче, да кажем, един кризис менеджер се откаже от ролята си на кризис менеджер, тогава едва ли ще му е лесно. Да, защото това е... Едва ли ще получава. Това е много натрупване на зрялост. Това хем е натрупване на зрялост, хем е отпадане на много фалшиви самоличности. Чистене. Да, много чистене. Като за финал нещо да обобщим, да кажем, или по-важно нещо,
ние казваме доста важни неща, но това са най-често момичета в рода, идват за да спасят, да донесат нова енергия, категорично нова енергия, за да може просто този род да тръгне в друга посока, иначе просто ще се вероятно разруши. И не са разбрани в началото, това го казваме в личен опит, но с времето, седейки си на позицията, кризис менеджера всъщност променя енергията на хората около себе си и започва лека по лека да пробива. Да, а аз за финал бих казала следното. Хора, които са минали през и виждат, нали, могат да си сметнат вече, че са кризис менеджера или са минали през някакви тежки такива неща. Сега е момента да се освободят от старото. Сега е момента да се изчистят, нали, Да. и да отворят очите си за възможностите. Защото животът винаги връща. Благодарим. Благодарим ви, до следващия път. Чао.